Не, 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 Аре, бъд! Е, вратар, ако прави това там, бъде го. Не се знам, ама като Живко! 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 Няма две. Нашите не имат. Дали никога не играх в това? Да няма. Централния, централния, ати! Побързо е! Дай! Не, имате една резерва. Лодко, имате една резерва. Имате една резерва. Браво, бе. Аре, Жика! Георги! Аре, Гоши, излез му, бе! Да, Гошо! Добър! И ти я сбираш, бе! Гоша е много добър, брат.
Are Jika. Come on!
Давай, Шика! Идва! Браво, Шика! На него ще не бъде. Така, бе, тук падна Шиката и нищо има. И вената. Видя ли вената, какво направи? Вената са оттълбо. Вижте лазик той, какво прави, че е това. Да разваря пирода от ръвища. Ай, по времето да че им бляха на ръвища. Техния вратар
Монака мисля, че е 0-6. 0-6. Той е толкова, той е толкова, мисля как бъде за 0-9. Залагайте на колко ще завършат. 0 на 0. Няма шанс. 1 на 0. Офсайта! Дай толкова,
Там като се сблъскаха нещо от... Осми? Не, осми, който си осми? Осми е пък тебе. А, да, бе. Той ми е. Какво е? Вената е втори, бе. Вената е втори. Не, му сега сега има и бе. Е, там... Нула на нула. Не мога ти кажа. Трябва да е минало средата на първото полувреме. Браво!
чакам да дойде да бъде. Аз ги ще. Утре до колко? Работа ли да тръгне? Как да направи? Кажи ми тук така да се оказа. Аз вече ще видя кой кога ще се нагласа и днес като се върши който се върши. Еркан. Добре, тук като кажеш вкарва, вкарва. Само че аз казах, че ще завършат едно на мен. Това бяха гуглите.
Здравейте, мадам. Печете слънцето, ненавижда. Въздушни пасове. Заставам с работи. Добре. Важното е да не пускат Дилян второто поле. Си миналия път говориха за 2 на 0. Слушай Дилян второто време и загубиха 4.
сложили на втора вената, защото да не им дадаха скоти до бала. Група да, а дърна скоро не е бала. Ама се го сложили на втора вената. Тази му да е тема на... Чекай, излез малко, бе, какво ще правите трима от тук, бе? Браво, Яска! Аджетна, се разбързали. Лето беше фал, но избързали. Другите не очакваха. Офсайд, бе! Петя е там, бе. Оня е там. Облизам карчо. Аре, Жика!